Rekli, sličnike so slični se bara. Se navolja. Ja, ona rekli, imaš nekaj pokopov. Nije Goran, ako smijam imeno komentirati, privilegija. Već neka umetniški svet ki otvara observacija na ulovo doživljanje uopšte. I ja si isto toga mislim da tam nic ne izgleda umetnički dekanati i su ljubota kon svijetom kon sama priroda. За разбиране човешката природа трябва да споделуваме, да разменуваме енергии. И тогаш и астралният свет на нас е наклонен да ни дава благодет. Тук гледаме един приятен образ с Струмица и какво друго поведение. Я вероятно съм, ако ме видят ценните гледачи на екраните, че посребре съм вече, а нищо нямам представа дека съм застарен. Ама ми гоне оваа младост тука со која още се говори. Да, господин Дановски, после колко отпускат население се навраќате кон Народната болница тука под бедените на единичко кали, или искрено во овој момент